кай Макарина от Шумен. Подире му вървяха гневни заптиета. Сложиха франгите на Геро Добрев и го запряха в конака, който беше точно срещу тяхната къща. Цяла нощ от конака се чуваха попържи и викове. Сутринта с конвой поведоха Геро към Шуменския зандан. След няколко дни Митьо Бакалина донесе, че Геро бил избягал. След още няколко дни пък Ваня Господинов ковача чул двама луфи, че хванали Геро и го натирали в по-голям курс. Не низ, а надолу. Минаваха дни, месеци. Едва не се оказа трудно. Викам, ще се кача. Чай се държа за тебе.